Джони Тест е анимационният сериал, който разказва за приключенията на момчето с огнената коса и неговото говорещо куче Дюки. Джони често се озовава в диви хаотични ситуации, предизвикани от неговите гениални сестри Сюзан и Мери, които го използват като морско свинче за техните изобретения и странни експерименти. Всеки епизод следи Джони и Дюки, докато те се справят с смешните и понякога опасни последици от изобретенията на Сюзан и Мери. Смесицата от хумор, екшън и научна фантастика го прави обичан сред множество фенове. Затова днес ще разгледаме най-великите епизоди на Джони Тест. На пето място имаме епизода Къщата на ужасите на Джони. Епизода започва нормално. Майката на Джони, която го кара да си почисти стаята, защото прилича на бонище и ще има много важен клиент, който ще дойде на гости. When was the last time you cleaned your room? There was no last time. След горени часове, Джони и Дюки успяват някакси да почистят стаята. Докато изхвърлят буклука, те дочуват разговор между родителите си, които казват, че са написали тетрадка, в която са направили тяхната перфектна къща. И оттам тръгва гениалната идея на Джони да направи мечтаната къща на родителите си. На следващия ден те отиват в лабораторията и използват роботите строители. След като бащата на Джони се прибира и Джони му казва какво е направил, баща му казва, че това е грешният бележник и че са построили всичките му кошмари, които е имал досега. Той забелязва, че са попаднали в плаващи пясъци, но по-лошото е, че господин Спърлинг и майката на Джони пристигат. След като попадат в пещерата, Дюки казва, че най-доброто, което могат да направят, е да изключат тока, за да стане всичко нормално, но трябва да преминат през всички страшни места и кошмари, докато не стигнат стаята на Джони. След като преминаха всички препятствия по пътя, те стигнаха до стаята на Джони и се изправиха пред чудовищен паяк, което доведе господин Спърлинг до припадък. След като победиха паяка, те откараха господин Спърлинг в колата, той се събужда и майката на Джони му казва, че той просто е заспал по пътя. I'm going to save these for the museum! На четвърто място съм поставил зомби чайното парти на Джони. В този епизод Джони трябва да пише есе за откривателите бащи, затова той отива в библиотеката да потърси някоя книга, но там има толкова много книги за търсене. Затова Джони отива да пита сестрите си, но те работят по изобретение, което връща растенията обратно към живот. Джони пита дали могат да му напишат домашното, но те бързо му отказват. Затова Джони открадва тяхното изобретение, за да го използва да върне откривателите бащи обратно към живот. След като използва изобретението, той връща откривателите бащи като зомбита. Джони не се заинтересува и ги отвежда в дома си, но те са твърде заети да си играят с нещата, които са нямали в тяхното време. След като зомбитата вече са видяли всичко в дома на Джони, те отиват навън и създават хаос, което довежда военните сили, но те не могат да помогнат. Затова на Джони му хрумва уникалната идея да върне обратно към живот майките на откривателите. След като майките нахраниха и набиха откривателите, те ги накараха да се извинят за хаоса и да се върнат в покоите си. Now tell them you're sorry! We're sorry! Но за жалост на Джони, учителят му казва, че трябва да напише сега есе за майките откривателки и всички знаем пак на къде отиват нещата. На трето място е епизода "Време е Джони да се изкъпе". В епизода Джони и Дюки се разхождат, но семейството усеща ужасна миризма и си мислят, че идва от Дюки. Но това не е проблем за Дюки. По-големият проблем е, че Джони е забравил неговият рожден ден и той решава да си празнува рождения ден сам. След като семейството разбира, че отвратителната миризма идва от Джони, те му казват да се изкъпе, но той отказва. С времето миризмата става още по-лоша и почва да смърди на умряла риба и те решават, че ще изкъпят Джони, независимо дали му харесва. Първо започва майка му с идеята да преминат през автомивка и по този начин да изкъпят Джони, но идеята не проработва добре. Джони остава сух отново. След този провал те отиват при момичетата, които са изобретили робот за къпене, но Джони го надхитрява и го хвърля в ръката. След техните провали бащата се намесва с капан, но за жалост Джони разбира какво прави и вкарва баща си в собствения си капан. След всички тези провали всички се събират и решават да използват водната змия на момичетата, която в последствие избухва. Джони победи цялото си семейство и вече са приели загубата и се молят на Джони да се изкъпе. Той им казва, че ако направят аквапарк на Джони, той ще се изкъпе. И в края на епизода той казва на Дюки, че не е забравил за неговият рожден ден. Всичко това е било планирано. Джони не се беше къпал 6 седмици, за да може Джони и Дюки да имат перфектната баня заедно. Happy splashy birthday, Dookie! На второ място е легендарният епизод, който силно препоръчвам, и това е Джони Фу. Джони разбира по трудният начин, че Бъмпър е научил кунг-фу и тормози всички и ги използва за свои слуги. Докато Джони бива подаритван до вкъщи, той вече е готов да отиде при сестрите си за помощ, за да спре терора на Бъмпър. Но когато Джони отива, момичетата взривяват лабораторията заедно с банята.
Проблема е, че баща им каза първо да поправят банята преди лабораторията и Джони отново остава без план. Но за негова радост Дюки е перфектен майстор по кунг-фу и ще научи Джони. След като Дюки се възползва от ситуацията и използва Джони за собствени цели, той вече наистина ще научи Джони на кунг-фу. Дюки дава на Джони черен колан с цел да заблуди Бъмпър, че Джони е силен опонент, но и Бъмпър е получил своя черен колан и Джони пак яде боя. Втората идея на Дюки е да даде на Джони нунджако, но като отива за втори рунд с Бъмпър, директора му взима нунджакото и Джони пак яде боя. На Джони вече му омръзна от глупавите идеи на Дюки и помага на сестрите си да поправят банята, за да го направят Джони Фул. Те му дават хипи костюм с уменията на истински майстор по кунг-фу. Джони отива за трети рунд с Бъмпър, но този път Джони побеждава Бъмпър и спира неговият терор върху него и училището. Но най-интересното е, че следва и четвъртия рунд срещу неговият сенсей Дюки. Кой според вас ще спечели, ако не сте гледали епизода? И на първо място е моят най-любим епизод от всички епизоди на Джони Тест и това е Джони Мон. Джони и Дюки по цял ден гледат минимони и играят на играта, докато не им кромва идеята да влезнат в играта и да станат треньори на минимони. Те отиват при сестрите си, които ги вкарват в играта. Там те срещат Бласт Кетчуп, най-великият треньор на минимони, който търси легендарният минимон Писъчко. След като Джони казва, че не е виждал Писъчко, Бласт го предизвиква на дуел и бърка Дюки за минимон и използва своя бумеранг срещу него. Впоследствие Дюки яде боя, както и се очаква. Джони иска втори рунд, но първо трябва да се върнат в лабораторията, но за жалост момичетата не могат да ги върнат и те остават в капан. Затова и момичетата влизат в играта, за да кажат на Джони, че трябва да победи битка в Колизеума. Но първо трябва да хванат минимон. След голямо търсене и опитване, те разбират, че е доста трудно да хванат минимон. И единственият минимон, който успяват да хванат, е най-славият минимон Перушинко. Все пак отиват Колизеума за битка, но за жалост трябва да се изправят срещу петкратният шампион на годината Бласт Кетчуп. Please don't throw out Kadoomerang. Kadoomerang, go! Който хвърля своя Кадумеранг. След като Перушинко беше напълно смазан от Кадумеранг, Перушинко еволюира и се превърна в легендарният минимон Писъчко, който направо изпепели Кадумеранг. Джони спечели битката, но това няма да бъде последният път, когато Джони ще се изправи срещу Бласт Кетчуп.